Добър ден всички наши слушатели. Отново сме в предаването Коментар на специалиста. Предстоят ни така вълнуващи двубой от последния кръг на двете дивизии на първата фаза. Тази неделя на 19 май ще бъдат последните срещи от първата фаза. И в Чемпионшип, и в Премиер Лиг очертават се така някои неща да се случат, като разбира се най-много ни интересува кой ще влезне и кой ще изпадне. Знаете, че след тази фаза три отбора, два директно ще изпадат от Висшата лига и два директно ще влезнат и ще имаме един бараж. Баража ще бъде другата седмица в сряда от 8 часа. Но до тогава има време. Завързана е битката за влизане в Висшата лига. Единственото, което е сигурно, че кръг преди края отбора на Нион подпечата своите визи за Висшата лига миналата седмица на 12 май в 12-тия кръг. Те успяха да победят ФК Кетч в един много интересен двубой с 3-1 и гарантираха на 100% участие в Висшата лига. Докато втория отбор, който директно ще се класира, както отбора, който ще играе на параж, все още не се знаят. Но тук, понеже претърпяха някои промени в развитието на лигата, мога да кажа също, че и отборът на Маверикс Нова Загора на 100% ще участват също във Висшата лига. Ще обясня защо. Предполагам, че нашите гости така са озадачени, защо така се получава. Преди да ги представя гостите, ще кажа за какво става въпрос. Значи, отборът на Маверикс Нова Загора в момента има 27 точки и разбира се, кръг преди края става втори автоматично, защото в последния кръг ще играе с отбора на Торпедо Зора, който на практика е изваден от групата заради неуредени документации и финанси в лигата. Затова отбора на Торпедо Зора губи служебно 5-0. По този начин печелят служебно мача Маверикс Нова Загора, стават с 30 точки. И това, че бият в прекия двубой Августа, взимат второто място директно и се класират в Висшата лига. Предимството в прекия двубой прави Маверикс втори в класирането и директно промоция за Висшата лига. Докато отбора на Августа дори да победи, ще се изравни с по точки с Маверикс Нова Загора, но пак казвам, е загубил прекия двубой. Тук е господин Росен Челиков от отбора на АФК Августа. С него ще коментираме резултатите, както и предстоящия кръг. Първо да дам думата да направи така кратък анализ на изминалия 12-ти кръг в Чемпионшип. И разбира се, с него ще коментираме вече развоя на групата, предстоящите мачове от Висшата лига, защото там също ги касае един двубой, ще го коментираме кой е той, както и мачовете от Чемпионшип. Давам думата на господин Росен Челиков от отбора на АФК Август. Първо искам да използвам случая да поздравя футболен клуб Берое, всички футболисти, всички фенове във връзка с спечелването на Купата на Република България. Пожелавам им успехи в евротурнирите и нека тази еуфория да не спира. А относно английска неделна лига, според мен изминалия 12-ти кръг завърши без изненадващи резултати. Лично аз очаквах малко повече от отбора на Зарата. Нали, така с една идея ако вземе точка на Маверикс, да ни помогне на нас при крайното класиране. Но така или иначе резултатите са вече факт и за нас остана борбата за третото място. Така, коментирам матча, първо засегна матча от този 12-ти кръг. Зарата срещу Маверикс Нова Загора. Мога да кажа абсолютно равностоен двубой, само първото полувреме. Второто полувреме явно отбора на Зарата загуби така амбиции и загуби с 3-7, докато на полувремето губиш само с 3-2. Момчета от Маверикс Нова Загора бяха много мобилизирани. Имаше един играч от Нова Загора с номер 18, който мисля, че вкара 5 гола в този матч и правеше каквото се искаше в наказателното поле. Играч се каза Нетко Метанов и ако не се лъжа, той вкара най-бързия гол в 12-ти кръг за Чемпионшип.
той ще получи наградата от пицария Лалкаса, пица по избор. Така че наистина Маверикс Нова Загора направи добър матч и заслужено, без да знаят, се подпечатаха така визити за Висшата лига, макар и протоколно се мисля, че ще да вземат последния матч срещу Торпедо, дори да се беше играл матча. Продължаваме с коментара от срещите с господин Росен Челиков. Да, може би трябва да добавя, че Зарата, доколкото така гледах, доста пропуски имаха в първото полувреме, които според мен вече ги демотивираха през второто полувреме и резултата вече е красноречив. Поздравявам обаче отбора на Маверикс, действително заслужават да играят в Висшата лига. Поздравявам също така и отбора на Нион, който между другото така прави впечатление, че през изминалия сезон се открояваше от останалите отбори. С постоянна игра най-вече. Постоянна игра с доста приятен футбол. Единствено претенция, ако имам към този отбор специално, макар че не е моя работа да правя анализ на тяхната игра, е, че на моменти играят доста твърдо. Специално срещу в нашия матч беше доста твърд, на границата на грубостта, но поздравявам ги с успеха. Заслужават да влязат във Висша лига и дори считам, че така имат шансове да бъдат така, един от водещите отбори. Който да обърка сметките на някои отбори от Висшата лига. Точно така, да. Понеже сме на тема Нион, да коментираме в момента показателите показват, че са с най-много голови вкарани и с най-добра защита. Не само по точките, но и по гол разлика показва, че наистина отбора направи доста голяма крачка в чемпионшип и само с един хикс и с една загуба успяха предсрочно кръг преди края да подпечатат визите за Премиер Лиг. Продължавам с коментара от 12-ти кръг на чемпионшип. Да, и понеже става дума за резултатност, действително отбора на Нион има най-много вкарани голови, заслужено е на първо място, но следващия отбор с най-много вкарани голови е нашия отбор, което е показателно за начина, по който играем през този сезон. Нападателен футбол, не изпадаме в глуха защита и да чакаме на контратака. Мисля, че броя вкарани голови го показва. Сега, проблема е тук вече, че допускаме доста леки голови. Но ви показвате, тук съм направил на грешка, ви показвате, че с най-добра защита в момента. Дори по-добра от тях с 2 гола. След това са Нютън Хис 25 и 26 са Нион, така че ви пък сте с най-добра защита. Най-добра защита, обаче въпреки, че имаме най-малко получени голови, имаме няколко фатални гола в резултат на персонални грешки, които ни костваха, конкретно говоря, загубата с Маверикс Нова Загора и с Коконес Гранди. Персонални грешки на добрата защита. Тук вече нещата опират и до психологическия момент, но аз не упреквам никой. В крайна сметка ние не сме професионалисти. Надявам се да не се допускат толкова леко грешки за в бъдеще. Да коментираме нещата, предстоят два топ двубоя. Един от Висшата лига, един от Чемпионшип, които ще решат възела, така ще го развържат, възела за влизане в горната дивизия. Ще ви кажем кои са тия двубои. От вашата група, това е вашия двубой. Срещу отбора на Кейч, един много стабилен отбор, който така разбрах, че се помага и в последно време с трансфери. Направиха няколко, така, 2-3 трансфера с нови момчета и реално ще имате тежък двубой срещу тях. Битката тук е между вас и Нютън Хит за влизане на трета позиция, дава възможност за бараж. Отбора на Нютън Хит, бих казал, протоколен матч с Electronics. Вие играете с Кейч. Мислите ли, че ще имате сили да преодолеете отбора на Кейч и да играете на бараж другата седмица? Аз всичко очаквам да се случи, няма протоколни мачове, дори очаквам да се случи нещо на мача Electronics и Нютън Хит, но мене повече ме интересува мача с Кейч. Сега, каква е разликата между двата отбора? Значи, нашия отбор е мотивиран да играе за третото място, докато отбора на Кейч реално няма за какво да играе. Това обаче няма никакво значение, ние не подценяваме срещата, излизаме мобилизирано и играем за победа, въпреки че на нас не е достатъчно една точка, за да станем трети. Няма да се интересуваме как ще завърши мача между Нютън Хит и отбора на Electronics
и няма да изпадаме в глуха защита, за да пазим точката, която ни е достатъчна. Мога да кажа, че съдбата е във вашите ръце. Без значение другия матч как се разви. Ако ви успеете, както кажеш, дори точка да вземете, играете на бараж другата седмица. Категорично съдбата е в наши ръце и мисля, че така трябва да бъде. Всеки отбор сам трябва да си помага. Така, имали сме някой път, така в предишни години, горчиви опит да чакаме някой друг матч да завърши по някакъв начин и на практика това не се получава, така че играем. Най-добре е човек сам да се свърши работа, отколкото да чака на други да му я свършат. Така че отбора, щом е стигнал до този етап, говоря за вашия отбор, така че в момента всичко си е във вашите ръце и реално може да се вземете двубоя и да си влезнете на трето място безпроблемно. Коментираме Висшата лига. Защо Висшата лига, макар че ви нямате достъп до нея в момента? Там има един топ двубой от целия кръг, бих казал. Те ще се състоят 4 мача в неделя, който реално ще бъде и фактор за баража. С кой отбор ще играете на бараж? Това е мача от 12 часа Атила Казански. Значи бих казал, че победителът в този двубой ще има възможността да играе с вас, ако ви все пак не загубите двубоя. Срещу Кейдж да играете другата седмица в среда, бараж за влизане във Висшата лига. Отбора на Зара Бойс утре има тежък матч с Ботев Гълъбово. Те също имат теоретични шансове да бъдат един от отборите, които ще играят на бараж. Докато отбора на Казански и Атил имат пряк двубой. И бих казал, че дори Хикс Казански до някъде ги оправя, защото в момента Казански с по-добри показатели в преките двубои бият Зара Бойс. И Зара Бойс само единствено победа ги оправя, за да играят на бараж. Няма да те питам за твоите предпочитания, ще те попитам как виждаш развитието на матча между Атила и Казански и мислиш ли, че Зара Бойс има шанс да излъжи Ботев Гълъбово утре в отложен матч? Мисля, че на Зара Бойс са доста ограничени шансовете. Първо, дори да победи Ботев Гълъбово, в което аз се съмнявам, трябва да се надява на равен матч между Казански и Атила. Тъй като в момента те са последни, очевидно Атила и Казански са с по-добри показатели. Дори ако победят Ботев Гълъбово и при победа примерно на Атила или на Казански, те пак ще останат на предпоследно място. Така че да се случи да играем на бараж с Зара Бойс ми се струва доста малко вероятно. По-вероятно е да играем с един от двата отбора между Атила и Казански. Класирането до момента, пък и резултатите показват, че равният резултат устройва Казански. Обаче има едно правило, че който играе за равен матч, обикновено губи. Аз не мога да се наема да прогнозирам и нямам реално предпочитание. И двата отбора ги познаваме, и с двата отбора сме играли, и двата отбора имат качества. Аз се очудвам обаче, че те останаха така на последните места. Аз очаквах, примерно, специално от Атила доста повече. Благодаря ти за участието. Моля. Продължаваме с предаването коментар на специалиста. Освен господин Росен Челиков, в нашото коментарно студио, импровизирано, са още двама наши гости. Представителите на Висшата лига от страна ФК Казански, на голмайстора Диан Иванов и на защитника на АФК Августа Йордан Величков. Това са другите двама наши гости в предаването. Не случайно сме поканяли от тия два отбора хора. Последния кръг тези два отбора, както и още два други, ще играят главна роля в Амбийска неделна лига Стара Загора. Разбира се, кой ще влиза и кой ще изпада. Това е голямата дилема в последния кръг. И двата отбора са замесени в тази ситуация. Отбора на Казански има изключително важен последен двубой срещу Атила и с победа в този двубой ще гарантира мястото си на баража. Също и Августа, ако успее дори точка да вземе от Кейдж в последния кръг в Чемпионшип, също ще отиде на бараж и двата отбора ще играят на бараж. При всички други резултати, ако Кейдж успее да победи Августа, най-вероятно Нютън Хийт ще вземе тяхното място на трета позиция.
докато отбора на Казански са в предимство такова леко, защото в преките двубои бият Зара Бойс. И единствено победа ги оправя, но ако утре Ботевгъл успее да би отбора на Зара Бойс в отложен двубой, дори точка ще ви стигне, за да играете на бараж. Дори точка. Но всичко зависи от утрешния двубой, отложен двубой, между Ботевгъл и Зара Бойс. Този двубой се играе така малко по-рано, защото на Ботевгъл предстои в неделя изключително тежък реванш в Русе срещу отбора на Парк Дизайн. Победа тук 3-2 Стара Загора. Пожелаваме успех и късмет на реванша, да успеят така да отстранят отбора на Парк Дизайн Русия и да продължат по-напред в Лига Европа. Така че от тук нататък всичко е във вашите ръце. Но преди да коментираме и анализираме нещата, ще ви помоля с няколко думи да се представите. Давам думата първо на представителя на Висшата лига от отбора на ФК Казански, Диан Иванов. С няколко думи да се представиш, от колко време така се занимаваш с футбол, играл ли си някъде преди това, по някои школи и така нататък. От колко време отбора на Казански е на бял свят, какви участия имате, успехи и така нататък. Да се представиш с няколко думи към всички наши слушатели. Значи, добър ден на всички участници в БОФЗ Стара Загора. Искам да се представя. Казвам се Диан Иванов. Играя за ФК Казански. Отбора съществува от около 3 години. По-особени успехи нямаме, но мисля, че за нас успех е самото класиране в Висшата лига и играта при най-добрите там. Занимавал съм се с футбол още от малък, активна спортна кариера. Играли сме даже с колегата тук от Августа в един отбор, казва се ФК Железник. Там играхме около 7-8 до 10 години, може би, при Иван Георгиев. И общо взето това е, което мога да кажа. Благодаря ти. Значи минал си някаква школовка с нашия друг гост в предаването Йордан Величков. Имаш така няколко години трениране в детско-юношески гарнитури. Каза, че отбора съществува от 3 години. Говоря за отбора на Казански, който ти в момента играеш в английска неделна лига Стара Загора. Да разберем ли, че основната причина да се създаде отбора на ФК Казански е английска неделна лига Стара Загора? Да, може да се каже. Бяхме много любопитни към тази лига, когато започваше, още от самото разпределение на отборите. Ние сме един квартален отбор, събирахме се от време на време, решихме да създадем този отбор за забавление, за шоу и най-вече за здраве. Самата лига е много спорвана. Тук мисля, че е една от най-силните в Стара Загора, с много силни отбори и личности, бивши футболисти. И като цяло е създадена добре атмосферата, всичко, съдии, лекари, всичко е на едно добро ниво за Стара Загора. Благодаря ти. Значи отбора на Казански няма други участия на други турнири като Каменица и Ряни. Единствено така сте го създали с цел участие в английска неделна лига Стара Загора. Тук е момента да кажем на всички наши слушатели, че отбора на ФК Казански е малко като Атлетик Билбао. В този отбор не позволяват да играят други играчи, освен само от квартала. Така че опитаха се тук едно-две момчета да пробият в отбора, но как да кажа, духа на Казански не можа така да възприемат политиката на отбора и след време отпаднаха от състава на Казански. Така че това може би е единствен отбор, който има момчета само от квартала, приятели от малки, наистина голяма атмосфера, държат се здраво, дори да падат и да бият, винаги са с добро настроение и така видят позитивно на нещата. Давам думата другия наш гост, това е Йордан Величков от АФК Августа. Мисля, че от една година играе в този отбор, но все пак той ще се представи с няколко думи. Добър ден на всички. Първо искам да пожелая да отправя един призив към всички фенове като цяло на футбола на Стара Загора. Нека да имаме честита Купата на България. Все пак това е голям успех за града ни.
Просто какво да ви кажа, дори и аз гласа ми все още го няма, като това беше невероятна емоция. Значи, казвам се Йордан Величков, колегата преди мен, той доразказа малко от моята история, все пак тренирали сме заедно. Аз съм от около една година с отбора. Мисля, че всеки матч излизаме все по-надъхан, все по-нападателен футбол. Резултатите ни за това говорят. Отбелязваме достатъчно голове. Имахме моментен спад една-две седмици, но като цяло движим се добре в класирането. Такава информация, че си юноша на Бероя. Има ли нещо вярно? Ами играл съм известно време, но след това се прехвърлих в футболен клуб Железни. Колко време си играл в школата на Бероя? Около година. Благодаря ти за представянето. Играеш от една година в отбора на АФК Августа. Как намираш атмосферата в отбора и какви са по принцип настроенията, амбициите и целите на отбора? Ами като цяло атмосферата в отбора е много добра, всички са много приятелски настроени. Няма караници излишни, тем подобни. Играем матч за матч, винаги само за победа и докъдето стигнем. Благодаря ти. Продължаваме да коментираме нещата. Предстоят така най-важните мачове, може би, за сезона, който ще го осмислят, може би. Зависи все пак какви цели сте си поставили, защото има отбори, които не държат толкова на резултатите, колкото да дойдат да поиграят с различен съперник в неделя. Последен кръг в първата фаза. Първо към Висшата лига. Ще прочита така резултатите, които се получиха в миналия кръг, 10-ти, предпоследен кръг на Висшата лига. Ще дам думата на Диана Иванова да ги коментира като резултати и после ще коментираме предстоящите срещи, както и двубоя на неговия отбор срещу отбора на Атила. Значи 10-ти кръг, миналата неделя на 12 май, се изиграха 5 двубоя. Като двубоя Казански Ремиза се игра по празниците, поради ангажимента на Ремиза в Шампионската лига. На 12 им предстоеше реванш в Габрово срещу Стеф, спечелен с 4-3. И затова отбора на Казански изигра предварително среща с Ремиза. Загуби минимално с 6-4. Като мога да кажа, че в по-голямата част от двубоя отбора на Казански по никакъв начин не постъпваше на шампиона Ремиза и направи един много изключително добър матч. Като дори на полувремето резултатът е бил 3-3 и няколко пъти в двубоя Казански е повеждал в резултата. Но опита на, може би, на Ремиза се е оказало влияние и накрая спечеляха резултата. Другите двубои от този кръг. Атлетик Стара Загора безпроблемно, бих казал, второто по време така. Спечеляха срещу Атила с 5-1. 2-1 беше на полувремето и може би в последните минути така и силите не стигнаха на Атила, затова така набъбна е резултата. Вторият двубой, бих казал, топ двубоя на кръга. Брайтън игра с ФК Dream Team. Изключително интересен двубой. С два изключително равностойни отбора. Голям заряд в матча, макар че двата отбора почти за нищо не играят в класирането в момента. Говоря за първата фаза. 3-0 по времето за Брайтън. Второто по време Dream Team им стигнаха силите да намалят резултата само до 3-2. Като бих казал, че Брайтън така стоя по-тактически грамотно първото по време. Третия двубой е ФК Зара Бойс срещу Траките. Безпроблемна победа на Траките. Още на полувремето 3-0 водеха и след това така закономерно спечеляха с 6-2. Четвъртия двубой ФК Партизан с Ботев Гълъбо. Тук очаквахме малко по-равностоен матч, но това се получи може би само първото по време. Второто по време Партизан излезнаха още по-мобилизирано. Поведаха дори 7-0 и 7-3 крайен резултат.
така завърши този двубой. И последният двубой, бих казал също интересен и равностоен, макар и АФК Верия да победиха 3-0. ФК Спортинг, изключително добър матч, тактически от двата отбора, но явно силите на Спортинг не стигнаха. И отбора на АФК Верия отново спечелиха двубоя си. Давам ти думата да коментираш резултатите, как ги видя, малко повече да кажеш за вашия матч с Ремиза. Нямах такава възможността да го наблюдавам. Отсъствах от града. Как виждаш резултатите, би ли ги коментирал и разбира се вашия матч срещу Ремиза? Да, благодаря. Значи, да почвам от нашия матч срещу Ремиза. Може би играем с един от двата най-добри отбора в Стара Загора. Ние може би е така. Отбора на Ремиза, макар че без основна единица като Иван Манев, създадахме положения, водехме в резултата няколко пъти, стана много добър матч. Момчетата от Ремиза играха изключително коректно срещу нас и се получи един доста здрав матч, който по-добрия и по-опитният отбор победи. Спрямо от другите матчове, отбора на Атлетик е взел категорична победа срещу Атила. Колкото има информация, Танко Дяков не е играл в този матч, което според мен, нали, заради това може би е бил толкова контраматч. Доколкото виждам на полувремето е било 2-1. Един изключително добър футболист. Следващия матч Брайтън срещу Dream Team. Победа на Брайтън с 3-2. Според мен малко очакван от мен е този резултат, защото отборът на Dream Team, когато успеят да се съберат всичките момчета от техния отбор, правят доста здрави мачове и могат да иззнадат дори и най-добрите отбори. Брайтън също не е лош отбор, но тук за мен определено има изненада в този матч. Следващия матч успеха на траките срещу Зара Бойс с 2-6. Мисля, че абсолютно заслужен. Възхищавам се на отбора на Зара Бойс заради страстта, с която играят и колко са задружни матч за матч. Партизан срещу Ботев Гълъбо, един доста разгромен резултат. Не мога да кажа, не съм наблюдавал на какво се дължи това повеждане с 7-0, ако мога да кажа. Може би Ботев са отписали матча. Партизан един стойностен отбор, но резултатът е прекалено голям за гостите от Гълъбово. Мисля, че най-интересният матч в този кръг е бил между ФК Спортинг и АФК Верия. АФК Верия безспорно е един от моите фаворити. Отбор, който аз много харесвам. Много красив футбол играят, с много движение, с лекота просто. И не напразно са на второ място в класирането. Докато отборът на Спортинг също е един непредсказуем отбор. Миналата година биха Ремиза, но явно този сезон нещата стоят по малко по-различен начин за тях. И това е, което мога да кажа долу-горе. Благодаря за изчерпателния коментар. Да се спреме на предстоящите мачове, преди да дам думата на Йордан Величков да коментира срещите от Чемпионшип. Предстоящите мачове имаме два мача утре, които са един е изтеглен, другия е отложен. Говорим за отложения Траките и Партизан. И изтегления матч на Ботев срещу Зара Бойс, пак казвам, заради ангажимента им на републиканско първенство. Този матч се играе в петък. Това са двата матча. Иначе в неделя в редовния кръг ще се състоят 4 срещи. Dream Team ще играе с Спортинг от 10 часа. От 11 Ремиза с Брайтън. От 12 Атила Казански и от 20 часа АФК Верия срещу ФК Партизан. И тук имам един отложен двубой между Атлетик и Траките. Не случайно отложен, защото и двата отбора им предстоят сериозни реванши тук на наша земя срещу гости от Казанлък и от Русе. Реваншите на републиканското първенство Лига България. И затова този двубой е отложен. В неделя ще има само 4 срещи. Как би ги коментирал и какви са според тебе очакванията в тези 5 двубоя, включвам и тези двата, които са утре?
Един е отложен, другия е изтеглен. Аз така като гледам на първо четене, вашия двубой срещу Казански се очертава като топ двубоя с най-голям заряд. Нали? Мога да го кръстя като пашкарското дерби, но матч с изключително заряд, кой ще играе на бараж. Докато останалите двубои, да, има интересен двубой, като Партизан и АФК Верия. Dream Team също ще е интересен, защото ФК Спортинг. Но вашия двубой е и с допълнителен заряд, защото тук ще излезне отбора, може би, който ще играе на бараж. Казвам може би, защото Зара Бойс също имат шанс срещу Ботев Гълъбово, утре от 8 часа двубоя. Коментарът и анализът ти за предстоящите срещи в Премиер Лиг, последен кръг на първата фаза. Да, благодаря. Значи започвам с мача между Траките и Партизан. Според мен тук Траките ще победят. Възможно е някаква частична изненада, но по-скоро бих дал успех за Траките. Ботев Гълъбово срещу Зара Бойс. Очаквам Ботев да победи, но момчетата от Зара Бойс просто някога имат ден и може да се получи също частична изненада и тук. Докато в мачовете в неделя Dream Team срещу ФК Спортинг, един доста интересен матч. Абсолютно всичко може да се случи тук. Не мога да дам точна прогноза, защото не знам, троен е матча, е троен и не знам кой с какъв състав ще излезе. Стигаме до ремиза Брайтън, твърда единица според мен тук за отбора на ремиза. По-качествения и по-добрия отбор са тия от този на Брайтън. И тук вече Атила срещу ФК Казански. Понеже съм пристрастен, очаквам нашия отбор да победи. Момчетата са много надъхани за този матч. Дано успеем да победим, но пожелавам също и успех на Атила. Нека по-добрия от двата отбора победи и завоюва мястото за баража. Последният матч, който ще коментирам, АФК Верия срещу Партизан. Мисля, че победата на АФК Верия тук е сигурна и запазването на второто място в временното класиране в Премиер Лиг. Отложеният матч между Атлетик и Траките също е един доста сериозен матч. Не мога да дам също точна прогноза. Малко по-склонен съм да вярвам, че Атлетик ще победи минимално, но пак не се наемам с точна прогноза. Да, този двубой, последния, който коментира Атлетик Траките, ще се играе малко по-нататък заради ангажиментите на двата отбора в Републиканското първенство Лига България. Тук, докато коментирам, ми хрумна един резултат от турнира за купата, сега зимата, който мина, турнира за купата на Ерея. Ботев, Гълъбово и Зара Бойс бяха в една група. И тук Зара Бойс направи, може би, един от най-стойните си мачове до момента в лигата, макар и за купата. Много тактически правилно стояха на терена и биха 3-1 Ботев Гълъбово. Като Ботев Гълъбово вкара единствен си гол, по резултат вече 3-0. Така че тук също утре чакам изключително интересен двубой. Не знам Ботев Гълъбово как ще подходят към матча. Все пак след 2 дена им предстои тежко гостуване в Русе. И там имат да бранят предна от един гол срещу Парк Дизайн. Така че тук очаквам така много спорен двубой. Както и двубоя Траките Партизан. След 2 дена също Траките имат тежък матч. Тежък реванс срещу Нюкасъл Казанлък. Матч от турнира Лига България. Така че утре двата матча са доста интересни. От 7 от 8 заповядайте в квартал Кологанчево ще се играят тези два двубоя. И 4-те двубоя в неделя. Тук е момента да кажем, че ръководството на Българска асоциация мини футбол се съобрази с моята молба да не се слагат мачове в интервала от 3 до 6 заради топ двубоя на българското първенство, който ще се играе в Стара Загора между Берое и ЦСК. Изключително интересен двубой, по-скоро важен за ЦСКА, отколкото за Берое, но Берое след този феноменален финал, който направиха вчера и са в момента на гребена на вълната, ако така мога да се изразя, могат да объркат сметките на ЦСКА в неделя за третото място, така че всички любители на футбол в Стара Загора ще имат възможността да наблюдават
този двубой. И пак казвам, в този интервал от часове, когато тече двубоя Берое ЦСКА, няма да има мачове от английска неделна лига, за което благодарим на ръководството на Българска асоциация мини футбол. Прехвърляме се в Чемпионшип, дам думата на Йордан Величков с няколко думи да коментира предстоящите резултати от Чемпионшип. Аз само ще ги прочета набързо и после ще му дам думата да ги коментира. Няма да казвам тук двата служебни резултата, които са така се появиха. Нютън Хит служебно срещу Тракийски университет и после Тракийски университет срещу Торпедо Зора. Тук е момента да кажем, че двата отбора на Тракийски университет и Торпедо Зора приключиха с участието си в английска неделна лига Стара Загора. Няма да споменавам какви са проблемите на двата отбора, но на този етап те преустановяват участието кръг преди края на първата фаза. Дори Торпедо Зора и Медле кръг също не участваха в кръга на английска неделна лига. Продължаваме с редовните мачи, които се играха на 12 май в група Чемпионшип. Нюкасъл, т.е. Нютън Хит срещу Кохонес Гранде. Равностойно първо по време, но второто по време силите на Кохонес Гранде не стигнаха. Катастрофално загубиха с 7-1. Отбора на Пегас се противопостави до някъде на АФК Августа, само може би първото по време. Йордан ще каже как видя матча. Категорична победа 6-1 за Августа. И следващия добой, един от така най-интересните, Зарата и Маверикс Нова Загора, 7-3 за Зарата. Резултата малко лъжи. На полувремето само един гол разлика за Маверикс. След това надделяха Маверикс с 7-3. Може би един изключително матч така от страна Маверикс и един играч от тяхния отбор, господин Митанов, който направи изключително добой и вкара 5 гола в този матч. Дори завоюва така наградата за най-бърз гол в кръга. Следващия добой е мини футболен клуб Селесао срещу Галерия. Този двубой завърши с резултат 5-3 за Селесао. Изключително равностоен двубой с напрежение. Дори на моменти превръчаха малко искри. 2-2 беше на полувремето. Тук е момента да апелирам към всички отбори да се държат коректно един към друг, без значение резултати и така нататък. Да не се провокират един на друг и наистина да играем за удоволствие. И последният двубой, който се игра, това беше от 19 часа двубоя Кейч срещу Нион. Преломния момент за Нион. Равностоен матч, първото време 1-1 и после победа с 3-1 за Нион. Тежка победа, но победа, която им подпечата визите за Висшата лига кръг преди края. Той стана първият отбор, който взе директна промоция. Казахме втория отбор, който директно влиза също е Маверикс Нова Загора. Благодарение на това, че е спечелял прекия судобой срещу АФК Август. Да, думата на Йордан Величков да коментира срещи, как ги видя, специално неговия матч, който той участва срещу отбора на Пегас, класирането и разбира се, после ще го помоля да прочете предстоящите срещи, да ги анализира и според него кой е така най-интересният двубой от предстоящия кръг на неделната лига. Да, благодаря. Значи, първо матчовете на Нютън Хейт и Тракийския университет с служебни победи няма какво да коментираме. Следващия Нютън Хейт, според мен, дори малко трудно по време, съвсем заслужено са спечелили срещу Кохонес Гранде. Макар Кохонес Гранде, те за нас лично са малко препъни камък. Винаги играем много лошо с тях. Така, нашия матч с Пегас, смятам, че стояхме много добре на терена. Като цяло, момчета от Пегас са доста добри, но все пак са дебютанти в лигата. Имат още какво да научат. Зарата с Маверикс, наистина първото по време е било трудно да се прогнозира какъв ще е крайният резултат, но Маверикс, за мен по-опитен отбор от това, което наблюдавах в игрите ни с тях, второто по време са излезнали по-мотивирани и са отбелязали повече голове. Селесао и Галерия за мен е малко изненада
резултата от победата за Селисао, тъй като Галерия са стойностен отбор. Вярно, труден е бил мача, но не искам да му уважавам нещо в отбора на Селисао. Просто смятам, че Галерия имат повече възможности. Кейч, Нион за мен са най-добрия отбор в групата. Показаха го с игрите си. Постоянни са. Заслужена победа поне за мен. Друго, Астория Електроникс. Това вече е изигран матч предстоящия кръг. Астория, не знам, някакси не са това, което бяха предния сезон. Много под очакванията се представят като цяло, макар че са повели на по време с 3-0, са допуснали много лошо обрат през второто по време. Да се спрем на този двубой. Той беше отложен двубой от предния кръг. Тук да ви кажа, наистина, ето за това е интересен футбола. Както каже Йордан, 3-0 на половината Астория водиха. Отпускани в редиците на Астория, може би подценя, не знам как да го коментирам. При резултат 3-0 на половината, после мисля, че победаха дори 4-0, да бъдат обърнати 4-5. Те само могат да коментират защо така се получи, но наистина Астория направи изключително, мога да кажа, изключително тактически правилно първо полувреме. И Electronics изобщо не можаха да се развият играта, която показва през второто по време. Затова е интересен двубой, затова се играе тук 2 по 25 минути. И до последно, ако се отпуснеш, може да стъпиш на криво, както и направиха Астория. Беше така удобен момент и благоприятен резултат да запише втора победа в групата, но за съжаление и този кръг все още са на последното място в Чемпионшип. Давам думата отново на Йордан Величков да коментира последния кръг, 12-ти от първата фаза на Чемпионшип. Предстоящи двубои. Те са 4 двубоя. 5 двубоя, като един двубой е служено, казваме, за Маверик срещу Торпедо Зора. Ще го помоля да ги прочете, от колко ще са двубоите, кои ще играят, кои са топ мачовете или топ мача в кръга и твоята прогноза. Така, първо денес ще започне с 10 часа Тракийския университет срещу Пегас. За мен няма съмнение, че Пегас ще вземат категорична победа. Колкото разбрах, Тракийския университет даже може би няма да участва. Така, в 11 часа Електроник с Нютън Хейт. Като цяло изравнени отбори, но имам леко предимство за Нютън Хейт. Смятам, че те ще победят. От 12 часа играем Аугуста срещу Кейдж. Надявам се да вземем категорична победа. Макар предната година имахме много сериозни мачове с тях. Много трудни победи. От 14 часа играят Кохонес Гранде и Зарата. Давам предимство за Зарата. И от 19 часа са Нион с Селисао. Мисля, че също категорична победа за Селисао ще има. Като дерби матча, като и гледам, може би ще бъде нашия матч Аугуста и Кейдж, тъй като за нас той е важен. Надявам се да победим и да се класираме за баража. Все пак пожелавам късмети на моя събеседник тук в студиото. Нека отново се срещнем за втори път на бараж с тях и този път ни да излезем крайни победители. Да, наистина това е изключително интересен двубой. Августа и Кейдж, топ двубоя на Чемпионшип. Така че казваме кои са мачовете в предстоящия кръг. Атила Казански и Августа Кейдж. Това са топ двубоите в двете групи. Последния кръг на първата фаза. Наистина мачове с изключителен заряд и мачове, които ще решат бъдещето на някои отбори, кой къде ще играе. Нютън Хит имат макар и малък шанс, но го имат, защото все пак съдбата не е в тяхни ръце. И той да се окаже отбора на трето място и да играе бараж.
Това е по двете групи. Сега ще се спрем на две теми така от големия професионален футбол. Йордан Величко така засегна темата преди броени минути. Вчера се изигра финалният двубой за Купата на България в Ловеч между Левски и Берое. Един, може би, финал, който дълго време ще се помни. И не само от привържениците на Берое, защото такъв финал рядко се получава. Дори аз не помня скоро да се е случило такъв зрелищен двубой, като за финал. Знаете, всеки отбор, когато играе на финал, играе малко по-тактически правилно, малко по-затворено, докато тук двата отбора не дадаха възможност така да се разучават, да бранят резултат. Просто отворено от първата минута, много голове, 3-3, продължения, дуспи, червени картони, всичко имаше в този двубой. Голяма емоция за препълнения стадион. Знаете, имаше сериозни агитки от двете страни. И тримата бяхме на двубоя. Вашия коментар, анализ? Очаквано ли така Берое спечели купата? Знаете, Дуспи все пак решиха носител на купата. Знаете, там е малко и рулетка. Кое беше предимството на Берое? Къде направиха грешки треньорите, ако така можем да им дадем съвет в кавички? Един вид как така видяхте матча между Берое и Левски. Давам думата първо на Йордан Величков, понеже той засегна първо темата. Аз също искам да благодаря на Берое, че направи изключително голям матч и зарадва толкова много хора, които бяха дошли да гледат този двубой, и също и хората, които гледаха двубоя в Стара Загора. Наистина Берое заслужаваше да направи такъв финал и да го спечели, но дори да не го беше спечелил, Берое ще остане в съзнанието на хората с една много добра игра на финала и с себераздаване до последната минута. Може би и късмета до някъде така помогна на Берое да спечели тази купа, защото знаете, Дуспите са изключително така условие, което не най-добрият отбор може да спечели. Но развоя на събитията доведаха матча до Дуспи. Знаете, Берое водеше до последно така 10 минути преди края с 3-1. Грешки в защитата доведаха до 3-3, като Левски играеше с човек по-малко, около 55 минути. Говоря за редовното време, като се има предвид, че продълженията също 2 по 15, още половин час. Берое до някъде не можа да се възползва много от численото си предимство. Можеше да затвори матча с още един гол и да убие амбициите на Левски, но не се получи това. И матча стигна до Дуспи. Пак казвам, благодарен съм на това, че Берое направи такъв матч и зарадва много своите привърженици, които дойдоха да ги подкрепят. Браво на момчетата на Петър Хувчев, които се раздадаха до последната минута, за да спечелят тази купа. Давам думата на Йордан Величков. Какво да ви кажа, просто такъв финал наистина много рядко може да се случи. Емоцията беше невероятна. Мисля, че като цяло отбора на Берое стоя големи периоди от матча много по-добре на терена. Просто в последните минути моментно отпускане реши съди съдбата до някъде, защото до някъде на късмет, къде е до футболомайстрото, Левски успява да вкара 2 гола в кратък период от време и да изравни резултата. Като цяло не мога да давам равносметка на треньорските решения, но някак се за мен лично тази смяна с продиктувана, нали, да влезе Иво Иванов да, вярно е с цел запазване на резултата, водещ на финал 10 минути преди края с 3-1, но мисля, че един разиграващ Халф би свършил много по-добра работа с цел запазване на топката, изнасянето и пращане по фланговете, за да може топката да е по-далече от нашата врата. Да, това е според теб основната грешка на Берое, да докара мача до продължение и Дуспи. Какво ще коментираш иначе за така щекотливата тема съдийство? Аз лично мога да кажа, че съдията се представя много добре. Не се повлия на напрежението и емоциите, които имаше отстрани, защото
На няколко пъти се наложи двубоя да бъде прекъсван заради ексцесии, бих казал, по трибуните, заради димни завеси и така нататък. Все пак човека се справи добре и напрежението ни повлия на неговите решения. Бих казал, перфектно решение за червения картон на Йолов, втори жълт, нормално. Наистина добро съдийство. Иначе как би коментирал, освен съдийството и държането от страна на двете публики? Ами съдията няма какво коментиране, беше безупречен във всяко едно отношение. Намесваше се точно където трябва, не забавяше играта излишно. Червеният картон, той е ясен, втори жълт написан, спира опасна контратака. Като цяло трибуните, затова се играе в футбол, нали? Това трябва да го има не само на такъв матч, трябва всеки един матч да се излизат при такива трибуни, да са пълни, да хората да посещават мачовете. Макар в България малко да не сме на това, то не е запреканено, но има хора, които предпочитат да седнат пред телевизора, да пият ракия, да гледат мач, това не го разбирам. Ако държиш на един отбор, ако обичаш по-добре един на стадиона, викай, подкрепяй го 90 минути, нищо няма да ти струва. Много по-малко пари ще легне, да купиш един билет, не са толкова големи. 5 лева е съвсем нормален за едно матчо първенство. Все пак това е една кутия цигари. По-добре да идиш там да схъби малко енергия, отколкото да си троим здравето. Да, така е. Засегна темата и с билетите. Според тебе нормално ли е дори в финал, като този, билет да струва между 12 и 30 лева? Твоя коментар. Да, това е нещо съвсем нормално. Все пак това е съвсем различен матч от първенство. Имал съм честта да посетя матч в Европа. Сантьяго Бернабеу за матча за първенство платих 90 евро. И бях на четвъртия етаж на трибуните. Въобще няма смисъл да говорим за това. Като цяло това са съвсем нормални за България цени. Ти коментираш цена на Сантьяго Бернабеу, но като си има предвид икономическата криза, която има и стандарт на живот в България, там 90 евро може да не са толкова много, но тук специално според много хора бяха малко прекалено надути цени за този финал. Ами не може да се оправдаваме само с икономическата криза. Кризата е в цял свят, не е само в България. Като цяло 90 евро, да, не са малко. И за тях никак не са малко пари. Мога да кажа, защото имах наблюдение горе-долу за престоя, с който беше там. Имаше и по-скъпи билети от това. Затова казвам, че 90 евро. Това е даже най-ефтините билети. Реално погледнато. Благодаря за коментара. Диан Иванов, един от хората, който също пропътува разстоянието от Стара Загора до Ловеч, отиване и връщане. Коментарът е за матча, емоцията, как видя матча? Само Берое, купата е наша и Стара Загора е зелено-бяла. Един от най-вълнуващи мачове, които съм хорал за купата. Четах доста издания. От 70 години не е имал такъв финал в България с толкова голови. Браво на момчетата от Берое. Един изключителен матч. Може би при изгонването на Йолов малко подцениха матча. Помислиха си, че спечелят лесно. Но знаете, Лески е като резервен вълк, когато го накарат. Дори мога да кажа, че така имаха и своите възможности в продълженията с 10 човека. А доколкото знам, едната от двете смени, които осъществи треньора Петю Хупчев, е от заболяване на един от двата играча. Не е бил в кондиционно състояние. Говорих с един от лекарите на отбора, той ми е комшия и ми каза долу-горе как стоят нещата. Може би за това е решил да вкара Иво Иванов като защитник в този матч. Другото, което е, какво да кажа, толкова съм доволен. Гласа ми е променен, целият Казански беше там и браво на момчетата. Повече нямам какво да кажа. Да засегнем и темата за билетите. Според тебе нормално ли е цена от 12 лева? Нали, това е минималната цена между 12 и 30 лева, да бъде цена за финал от такова естество, нали, финал за Купата на България? Според мен билети са на една нормална цена. Това все пак е финал за Купата, не е обикновен матч.
12 лева е съвсем една така добра цена, но тези билети за 30 лева, те са вече за другите сектори, централните ложи и там не мога да коментирам. Както каза Даката, моят събеседник, не съм ходил на матч в Европа, но както каза, икономическата криза не е само за България, тя е за абсолютно целия свят в момента. Благодаря за участието. Наистина изключително така интересен двубой ще остане в съзнанието на всички, които присъстваха там. Дълго време ще се помни. И бих казал, че това е може би много по-така ценна купа, отколкото първата, макар че беше първа. Защото Черноморец Поморие не е отбор такъв дразнител като Левски. Макар и Берое инфарктно да спечели тая купа в последната минута на добавеното време, гол на Дончо Атанасов. Бих казал, че този двубой така е много по-стойностен, отколкото финала преди 3 години. Приключваме с темата Берое Левски. Още един финал предстои, само че на европейска клубна сцена. Знам клубните пристрастия на Диан Иванов. Предполагам, че Йордан Величков ще ме хвана на Сантьяго Бернабео и той е така загадна за неговите клубни пристрастия. Но коментара ви за неочаквания така германски финал на тази шампионска лига. Нормално ли е така два немски отбора да стигнат на финал, като се има предвид, че немското първенство на практика не е от водещите топ първенства в Европа? На практика се водят английското и испанското първенство с така по-реномирани първенства, с повече чужденци, с повече топ класни играчи. Но всички слушатели знаят как завършиха полуфиналните двубои. Там жребия определи да размени испанските и немските отбори, да не играят един срещу друг. Няма какво да коментираме резултатите, знаете за какво става въпрос. Заслужено ли ще гледаме така немски финал? И според теб, Диане, как виждаш финала? Макар и два немски отбора, които се познават изключително добре, според теб как ще се развие този двубой и кои са така шансовете на един отбор, на другия отбор като проценти или най-малкото доспели ще се стигне двубой? Как го виждате като финален двубой? Йордан Величков, първо от АФК Август. Щом двата отбора за финал, значи те го заслужават. Няма просто какво да говорим. Немското първенство никак не е слабо. Не мога да кажа, че английско и испанско чак толкова ги превъзхождат, тъй като немския футбол той се слави най-дисциплиниран. Това е най-голямото предимство. Виждаме дори като треньор на Берое Петър Хопчев успя да докара точно това в нашия отбор, да има дисциплина, да се раздаване до последната секунда. И не смятам, че чак толкова слабо първенство. А като за финал не мога да правя прогнози. Нямам предпочитание към нито един от двата отбора. Като цяло полуфиналните срещи Байерн за мен лично много категорично надигра Барселона, дори в двата мача. Очаквано до някъде за мен, защото Байерн играят много добър футбол като цяло. Матчът между Реал и Борусия Дортмунд, първия много слабо представяне на Реал, втория малко с късмет, малко други неща. Труден беше като цяло, но взеха победа, която не ни достигна като цяло, но може би ако бяха вкарани по-рано, ако беше паднал първи гол, ще да бъде друг резултата. Да, всички знаем, че първият гол падна в 81-та минута, ако не се лъжа. Това ли беше основната причина Реал Мадрид да не вземе победата, с която трябваше да елиминира Борусия Дортмунд? Не само това. Борусия не са много стойностни отбори, играят страхотен футбол, бърз, но за мен лично, ако бяха вкарали едно от трите положения, които имаха до 15-20 минута, матчът ще да бъде много по-различен. Основната причина, Диане, твой любим отбор Белия балет, да не ги видим на финала. И заслужено ли два немски отбора ще играят на финала? Основната причина да не гледаме Белия балет на финала се казал Робърт Левандовски. Помним първия мач Германия, 1-1, и помним какво направи Левандовски.
тук искам да кажа два много слаби мача на Кристиано Роналдо. Всеки очакваше повече в тези два двубоя, както и всички привърженици на белите. За реванша в Испания съм съгласен тук с моя събеседник Дакта. Може би един ранен гол ще да наклони везници, но все пак Борусия имаше също своите шансове, града през второто по време, така че може би напълно заслужено са на финал. Знаем, немската школа е доста силна, физически здрава и тактически дисциплинирана. Доколкото до другия матч, там нямам думи. Отбора на Байерн категорично отигра Барселона. Не знам на какво се дължи това нещо. Чак толкова не съм очаквал. Барселона без Меси, мисля, че не е това, което трябва да бъде. На финала очаквам отбора на Байерн да победи, но също нищо не се знае. Всичко може да стане. Очаквам Франк Рибер да вземе златната топка. Това е от мен. Благодаря за коментара. Наистина Левандовски така наклони везници, но видяхте във втория матч, мисля, че Пепе и Варан, ако не се лъжа, и Серхио Рамос включително, не му дадаха така да си покаже играта от първата среща и бяха го заклещили много здраво. Но имаше възможност, дори удари града втория матч, която ще да реши всичко в двубоя. Наистина е равностойни двубой, но все пак два немски отбора на финала. Това е около Шампионската лига. На 25-ти ни предстои изключително интересен финал. Два отбора, които се познават до болка. Преди няколко седмици завърши шампионатният двубой между двата отбора. 1-1. Може би така за заблуда на всички фенове го направиха този хикс. Но на финала най-вероятно ще стоят по друг начин нещата и там всеки ще търси победата. Накрая на нашия разговор нещо да пожелаете за всички наши слушатели и любители на играта мини-футбол. Първо всички да бъдат живи и здрави, това са най-важните неща. Да обичат играта, най-вече посещавайте футболните срещи, те се играят заради хората, не заради президенти и тем подобни. Това е общото. А за всички любители на мини-футбола, които така обичат играта, искат да спортуват, и за всички футболисти, които играят в английска неделна лига, нещо да пожелаеш? Той за тях като цяло. Здравето е преди всичко. Нека да има фейрплей, да няма изцепки, няма смисъл от тези неща. Аз лично винаги гледам ако има нещо такова, по-добре да разтървеш в момента, защото става по-лошо за всеки. Диан Иванов от ФК Казански. Нещо като за финал към всички наши слушатели и любители на играта мини-футбол. Пожелавам на всички да се отдават повече на спорта, да спортуват. Всички участници в БФЗ, повече отбори, много интересно направено, на едно доста хубаво добро ниво. И най-много, разбира се, здраве и късмет на всички и само Казански. Благодаря ти за пожеланията. И аз искам така да отправя пожелания към всички наши слушатели. По-малко PlayStation, по-малко заведения, повече спорт и по-малко компютри. Защото спорта е здраве. На всички наши слушатели, до нови срещи!